То за някой това си е професия. За някой даже това е най-старата професия. Чат, не знам Стефи за какъв пилон ви говори през цялото време. На бавката ще му изграждаме имидж. Между чат, като кажа Стефи, това е Стефи. Това е монтажист. Стефи монтажист. Тя прави видеята в YouTube. Ще правим видеа в YouTube, това ли е? Ще правим видеа за каквото кажеш. И ще има и тиктоци, и миктоци. Особено за TikTok имам още повече нетърпение да ги почнем. Трябва да довършим горе снимачната площадка. Да. Горе правим чат, снимачни площадки за снимки, за видеа, за тъпоти. Павката ще пуска TikTok. Не, Павката ще пуска Instagram рилове, пък Стефи ще ги апълдва в TikTok. Да. Точно така. Мога проме AI тулчета да правят клипчета за TikTok. Крайната цел е самата Гала да му звънне на Павката и тя лично да го покани да бъде специален гост за цялото предаване. Да съм панелист за една седмица. Панелист за една седмица. Да. Значи чат, end goal в пиара. Винаги е бил Гала да ти се обади да си панелист за една седмица. Лесно се влиза в нова телевизия, лесно се влиза в BTV, лесно се влиза, ако ще в новините да се разходиш гол, ще е по-лесно, колкото Гала да те покани да си панелист. Не сме ви пуснали музиката ни. Ние имаме песен. Песента е тази. Чат, готови ли сме да слушаме песента след 5 часа? Идваме в клуба, всички западаща блудница, след лените ми